Уважаеми зрители, в ръцете си държа една книга. Въжетата на Орион. Понеже не знам за какво се разказва в тази книга, мисля да приложа Твоя начин на четене. моя начин на четена книга, да прочета първото и последното изречение и после ще питам авторката на книгата Росица Добрева. Добър вечер. Добър вечер. Да ти кажем, че това е метод, който е открил самия мой колега Драгомир Петров, чете първото и последното изречение на всяка една книга. Да. В момента в БАН се изучава този метод Ние за прочит. после се оказва, че има смисъл. Има смисъл. Аз също проверих първото и последното изречение преди да дойда тук. Провери ли? Я да видим сега, Драго, експериментът. Разкривате, Драго. Ти си голям гяло. Добре. Тя претичваше покрай канала задъхана. И? А благодатта строи непресушима от извора на вечността. Ето, има смисъл. Браво. Има смисъл. А всъщност между благодатта и между тичането на канала, какво се случва в тази книга? Случва се един цял живот, в който главната героиня се издига и след това пропада, за да стигне до благодатта. Винаги има един момент на пропадане, за да има след това... Като в повечето животи. И катарзис. Да. Само, че малко хора май успяват да видят в пропадането момента, в който е най-спокойно да погледнеш в себе си и да си намериш стъпалцето нагоре. И моята героиня не го вижда този момент. Тя изживява много болезнено това пропадане. Още повече, че тя идва от семейство на евреи, които със своите ритуали, със своите ценности и разбирания, стремейки се да поддържат своята общност в чужда страна, те са имигранти. Това рязко се различава от предишния начин на живот, това пропадане. И за нея това е още по-болезнено. Като автор можеш ли да сложиш, въпреки че това много често е клише, жанрово и стилово определение? Що за роман е това? Криминален, любовен, приключенски? Това е исторически роман като цяло, защото се развива в 17 век в Холандия. Но да, това е история за любов, която обаче не е основната тема. По-скоро последствията от тази любов, която за един от героите е невъзможна, за друг от героите означава нещо съвсем друго. Всъщност това пропадане го виждаме на основата на всеки един от героите. А този модерен израз, който го използват много често, правейки се, че говорят английски, based on true story, на истинска история ли е базирано или? Историята на момичето с перлената обеца, много известна картина на Вермеер, която се смята за Мона Лиза на Севера. Това е нейната история, като няма никакви документи запазени, официални. Аз посетих Делфт, архива в Делфт и библиотеката в Хага, за да търся... Ти си направила сериозен ресърч. Аз направих сериозен ресърч, да, но за нея няма никакви запазени... Ето е. Което пък дава на автора цялата свобода да... И как реши което това дава на автора свобода, но аз не започнах да пиша книгата с идеята за свобода. Започнах да пиша книгата с идеята да възстановя истинската история, защото тя всъщност беше провокирана от регресия на минал живот. Така, става се по-интересно. Чакай сега, какво значи регресия на минал живот? Твой или... И за този въпрос съм се готвила и тъй като вече книгата беше официално представена. Ти ли си момичето с перлената обица? В минал живот аз съм момичето с перлената обеца и това ме провокира да тръгна да изследвам тази история, да отида на място, да почувствам всичко, което тези хора са чувствали. Усетих го много силно. Сега не се шегуваш, нали? И не се шегувам. Ти си момичето с перлената обица. Минал живот. Чакай да разнища, не може. Тя каза да, чакай, че тя не скажи направо. Ти откъде разбраш, че си това момиче? Хипотези, които не можем да докажем в нашия живот, но на основата на регресията всички неща трябваше да ги проверя след това. А ти подлагал ли си сериозно на такава регресия? В смисъл с някой, който да те върне, ти да виждаш? Това е много интересно. Да. А тук в България или някъде? И много хора са се подлагали и се оказва, на представянето на книгата се оказва, че хората са запознати, знаят, използват регресията за личностно развитие, за лекуване на травми. Това ще ти кажа. Може ли връщането... такива гости, които са специалисти в тази област, да?
И това също ме освободи един вид преди да дойде тук, за да се чувствам по-добре, тъй като говорим за неща, които не са доказуеми. Няма ги в учебника, да. Но които един човек лично за себе си може да провери. Защото в моя живот много неща се повтарят от тази история, които успях Ама това с да ги прераждането открия. обаче изминалите животи не е ли по-скоро част от източната философия и религия там в Азия? Тук в Европа Всъщност не е познато няма всяка религия, неща. която да Тук не в го... Европа не е познато, но то също е било част от Вярванията. много ранното християнство, преди... Всъщност няма Официално да е признато. духовна практика, в която това нещо да не е застъпено. В смисъл, това е Аз имам един базовите такъв вярвания. въпрос. Как реши, мисля, нещо, някакъв регрес ли е? Регресия. Регресия някаква Регрес ли е друго. Да. Как реши, че това момиче с перлената обица се казва Изабела? Това избрах името на основата на това, че евреите, които се преселват в Холандия, както и тези, които се преселват и в България, идват от Испания. Те са експулсирани. сефардите. Испания и Първо Португалия. заминават тогава. за Португалия в Да. края на 15 век и след около 40 години в Португалия също се пренасят, защото и оттам биват експулсирани. Моменти от историята се появяват, но примерно за евреите има моменти, за ритуалите им има моменти в книгата, както и за холандската култура. Така че много тясно се преплитат тук и холандската и еврейската А култура. трудно ли се пише в епоха? И, защото за киното, примерно, в епоха се прави супер трудно, но там е Да. по други причини. Да, много трудно, защото... За да си достоверен имам предвид. Като Да, автор. точно това беше целта от дрехите, от това с какво са се хранили, как са се обличали, какво са мислили, как са се забавлявали, какво са пиели, специални чаши. Всичко е изследвано, всичко е проследено. Добре, ако за трябва всичко да съм сложим прочела. работата по книгата, писането на книгата колко ти отне и подготовката за това писане колко ти отне. Книгата без пресия, без бързане около 2 месеца. А подготовката? А подготовката, може би 2 години, но като се има Ето, на това исках предвид, да се чуе. аз не се занимавам главно Да, с с писане. Аз работя нещо друго. Имам дете, имам семейство. Да, доста по-ангажиращи неща. Да. Откъде идва драма? Междувременно съм издала, разбира се, други книги и съм правила и други неща. Артър Така Хейли, знаеш този велик писател, за да направи великия си роман Летище, близо година е живял на летището, стоял в кулата, качвал се на самолетите, за да бъде достоверен разказът. А пък един друг велик, той е в по-лекия жанр, Стивън Кинг, писател пак световно известен, той казва, или пишеш за нещо, което си проучил до детайли, или си измисляш свят, който никой не познава. За да бъдеш достоверен. Да, защото тогава ще има една пропаст между читателя и писателя. Ние искаме да сближим двата свята и да накараме читателите да усетят всичко. Всяка дума е минала през моите чувства, още повече, че тази история аз усещам като своя. Автобиографична Въпреки, че аз и до ден днешен говоря за дамата с перлената обица, за Изабела в трето лице. Тя. Все пак, нали, не мога да се идентифицирам напълно с нея. А откъде идва драмата, искам да попитам, защото аз даже наскоро бях в Холандия. Холандците са едни много отворени хора, приемат, даже кога е писано това, казваш, за кой период става въпрос? 17 век. Най-интересната епоха Дори и в тогава Холандия. са идвали много хора, те са ги приемали с отворени обятия. Точно тази отвореност на холандците, тази толерантност Винаги е било религиозна, така. позволява на евреите да създадат дом за себе си в тази държава. Но моята героиня остава между двата свята. Аз съм се чувствала по същия начин, тъй като аз съм учила 9 години в Полша. Изпревари ми въпроса. Ти, като твоята героиня от твоя свят, какво сигурно местенце си носиш вътре в себе си при всичките ти тези митарства, които ти сега ще ни кажеш къде и колко си живяла, но на теб се е налагало да правиш също, да отидеш на чуждо място. Точно И така. какво си носеше вътре в тебе, нематериално, което да те прави сигурна? Това е моята сила, която се изпита на много пъти. Героинята ми остава сама накрая. Аз през всички тези години бях сама. За да се върна в България един ден, за да не бъда вече сама, но това е една от основните теми също в книгата. Самотата, от една страна любовта,
която е невъзможна. Другата полярно самотата, когато любовта е невъзможна. Да, ма казва, че самотата е форма на мъдрост. Да, затова моята героиня достига тази форма на принудителна. мъдрост и тя започва да пише. В един момент започва да пише поезия и да се свързва с Бог, с вечното, с това, което е. Тя винаги е обърната към звездите. Затова и ли са темата за въжетата на звездите Орион? и Да. за... А защо въжетата на Орион? Защото Къде тук стигат имаме те? една аналогия с съзвездието Орион на небето, което се споменава само 2 пъти в книгата, но то е достатъчно красноречиво. Въжетата на Орион, въжетата, защото тя изгражда една стена около себе си. Когато разбира, че нейната любов е невъзможна, поради тогавашните разбирания, все пак това е едно протестантско общество, където протестантско. не може еврейка, не е приета. Още повече, че тя първо чакай, е дори в елитна 21 компаньонка, век ги има а след тези. това става